аз го обичам с домашна сладка от ягоди. Днес го правих в термомикса, става жесток. Няма да подценявам нищо. Да. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес реших да ви покажа една много бърза рецепта в Термомикс, бърза закуска, която ние всички обожаваме вкъщи. Това е мляко с грис. Запазила съм си го в моето меню да го готвя днес. Ето, днес това ще правя в Термомикса. И така, мляко с грис. Започваме. Рецептата сама съм си я вкарала. Общо взето така, както аз го готвя. Минутите с проб и грешки най-накрая го направих до перфектна консистенция на гриса. И така да започваме. Сложете в миксерната чаша пиперудата. Това е специална бъркалка, която прави кремовете да изглеждат по-пухкави и да са по-пухкави. Ето, това е бъркалката. Слагаме вътре в чашата. Ето така. Следващата стъпка. Излейте в миксера 1000 грама прясно мляко. Да занулиме. И така изливам вътре на кантарчето. Тук всичко е на грамове, тъй като кантара може да тегли това само грамове. Така, само да го направим. Е, така ще го оставим. Така, следващата стъпка, да махнем кантара, е да добавим грис и захар. Добавяме 100 грама грис. 100 грама грис. Направо вътре в чашата. Това е хубавото на тази рецепта, че няма да седите на котлона и да бъркате, да не загори, да не стане на буци. Айде, това 100 го направихме. Слагаме 5-6 супени лъжици захар. Последния път сложих 6, беше много сладко. Този път ще сложа 5. И щипка сол. Така, следващото. Едно пакетче ванилия. Едно пакетче ванилия. Слагаме капачето и готвим. Ето, това вече не е сложено.
16 минути, 90 градуса на скорост 1. Аз само врътвам това копче. Чашата се затваря автоматично. И започва се готви. Ето това е вътре бълка. След 16 минути ще се включа, за да ви покажа резултатът. Ето това вече е готово. Спираме. Дигаме капака. И сега ще го разлея по купички. Така. Махаме пълбата. И сега да го разлея по купички. Ето тук съм си приготвила 6 купички. Точно толкова излиза от една доза. И докато е горещо, ще го пресипя. Ето вижте как е гъстотата. Надявам се, че виждате добре, тъй като с една ръка държа камерата, с другата ръка работим. Аз първо го сложих на 9, после на 10 минути. Беше много рядко и така, проба грешка, стигнах до там, че 16 минути става перфектната консистенция, след като истина не е много гъсто. Просто идеално. А самата консистенция след обработването с термомикса, след готвенето с термомикс, понеже това постоянно го бърка през цялото време, 16 минути бъркане, консистенцията е толкова гладка и много е хубаво. И сега тези купички са от IKEA, много са удобни точно за такива десерти. Може да се слагат в микроволнова, в печката да се пече, да се запича нещо в тях, в хладилника, в фризера. И това са капачетата, които плътно затварят, имат много хубаво уплътнение. И когато изтинат, и докато изтиват, и след като изтинат, и докато изтиват, няма да се образува коричка. А когато ги сложим изтинали вече в хладилника, няма да поемат миризмите на другите храни. И така затваряме ги, за да не се образува коричката. Ето така са затворени. Ще ги прибера в хладилника. Всъщност това сега смятам да го хапна, като му сложа малко канелка. Ау, прикалих. Не, с канелата никога не може да се прикали. И ще го хапна още топло-топло. А да ви покажа консистенцията, тъй като вчера също готвих. За първи път всъщност вчера направих в термомикса мляко, криста с мляко. А моите хора така го харесаха вкъщи, че ме накараха и днес да го направя. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето вижте колко е гладко. Вижте колко е гладко, колко е хубаво. Няма буци, няма много. И с този аромат на канела смятам да приключа днешното видео. Благодаря ви, че бяхте с мен, и до нови срещи, приятели!